билка. Аз ми вери екипи душата, че ще направя била, ще падна на земята. Разбих си каплата. Каплата ми се разби на бегача. Влязах вътре в шахтата. На моята жена ще ми вика християнин. Християнин съм. Че много го прави това, да го благоставям, да. Хубава работа ми свърши. Че не може да свали фаровете. Кара на дълги. И ме вижда, нали, ако ме вижда, разбирам. Но той ме вижда и те ясно ме вижда. Ми, ето дългия финер, аз го пусна и аз, ето да му сетя вижди. Еба, де си тръгата и... Не, пример ти към. Да говоря на моята жена. Он пусна федера в очите му свети да се блъсне. Хубаво ли? А моята жена се ми лази по дърите и тя. Чудо. Не, ме чек. Що ми кеш? Демек ме плюиш. Християнин съм, да. Ще направя била, ще стане правата са кътлък. Ми успях пари да само да чупя капата. Да сгъна са на две. Гледах шастите. Точно тогава гледах шастите. Не мога и да става. Абе, сте, бе. Има мизерници, колко ще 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 ще. Не знаеш, че пак го е направил умишлено. Защото ме вижда, бе. Ти някой го види, че го слепяваш. Нали стиш фара надолу. Или ще продължиш да го заслепяваш още. Ех, ме той е без сега, по закон ти трябва да свиш къс дългите светлини веднага, като видиш друга кола. Ето как сте фарите си, виж? Не, свива, защото и аз ги свивам. И аз да не ги свия, да видиш. Дали ще ги свия. Ето и нещо, че трябва да има човещина. Ме аз го пусна фенера, както ми силен фенера, в очите да го свети. Да се блъсне той. Какво прави? Хубаво ли? Трябва да се съобразяваме, нали? За да има, да няма проблем по пътя, трябва да има съобразяване. Трябва, естествено. Значи тази работа била. Всеки иска да пристигне до тръгнал. Да. Защото от тази наглост, защото става тракторите по пътчета. Наглост. Това е. Това е наглост. Няма съобразяване. Това е. Дяло ли пердача, це блъскат се. Една къпа на бегача струва 25-30 лева. Къпът. Само къпът. Сама къпа, да? Значи не съм. Защото къпата не става вече. Тя направо сгъната.
10. А, много ти е. За работа. Ден 11. Сметка направи. Те. Да се приберем живи и здрави. Те. Часа не е важен. Те. Дайки сметка да направим че. Че телефонът ти чеп ли? Да, обаче го е спичал, а да бъде ли към защото да ми кажеш телефона на отец ми тъли. Добре. Ама аз си купил. Вече тук да служили, тук да го зарядя. Колко ли ще се вече? 10 точно. Но не го искам, вика пускам. Кинчето. 10:01. Какво да кажеш, кинче? Тебе, да не бия лошо нещо. Се каже, че след малко се качваме на върха.